И какво става, хора? Аз съм Кодек БГ и днес играем Майнкрафт в един от синглплеерите ми. Аз тук що започнах да играя. И нека да видим какво има тук. На Survival съм, не съм просто креатив, някакви такива. Само да става. Уоу. Много. Моля, напишете ми, ако ви е шум. Може и още малко. Точно така. Кажете как върви Майнкрафт. Някакви така, абонирайте се, харесайте този клип. Също така в този свят може да снимам веднъж седмично, но ще снимам. Почвам вече да качвам по-често, по един-два клипа на седмица. Даже може да три. Зависи как ми дойде. Гледате. Малко съм болен. Само не, ще вземем по кабелстон. Няма се много дълги клипчета, по 15 на минути горе-долу гледам да ще са. Така. Само тук да се събере малко кабелстон за инструменти. Много мразя да си правя дървени неща, не знам за вас. Напишете в коментарите и дали ви мразите. Може да ви е малко тъмно на вас, но съжалявам. Още малко. Ще го взема след малко. Като се направя килка. Килка. Иха. Фуна. Бърдон. Меч. Точка. Нека да вземем с камерата, да е малко по-бързо. Колът. Може после да, като свърша с този клип, да направя още един веднага, да влезем и да направя в Godcraft един клип. Да има какво да гледате, да не е като без нищо. Овце. Вие сте на хората. За ядене и за вълна. Най-вече за вълна. Оха. Овце. И леко вече си имаме да взема малко само право. Така взимате. Моя грешка, съжалявам. Още малко девце. Точно така. Мисля, че имам достатъчно. Тук аз играя да е простичко. Може някъде тук наблизо да го спомняте се върти. Ако има нещо да посетим.
Честит 1 февруари. Ако искате да играем заедно, може би ще ви кажа към колко ще влизам в Godcraft и да играем заедно просто, да се видим, макар че не съм много известен. Затова кажете на приятели да се абонират за мен, да ми подкрепят и те. Надявам се да правя хубави видеа за вас. Само за кожа да го убия. Не вече за кожа и за XP. И повече за кожа. Така, Sugarcane да взема тук. Да. И това го изхвърлям както. Един момент, сега идвам. Ето ме! Я! Тя ще си пусна кученцето. И хора, може би отскоро вече ще почна да снимам с камера. Снимам с камера. Ендерман. И топа се телепорт в този круизник. Това бе! Круизник. Или ми бе? Ябълка. Това е прилично пъжула, знам. Те си бе! Раз! Пип! Коща! 2 сърца ли бе? Миндини, мяри, скача се. И окей хора, благодаря, че ме гледахте, това бяхте вие, това бяхме ние и до скоро.